В днешното видео смятам да играем на Survive the Killer. Както виждате, аз съм нов в YouTube. Смятам да ви запозная с мен. Аз се казвам Андрей, на 11 години съм. Спортувам вдигане на тежести и много обичам да играя Roblox на мобилен телефон. И харесвам като цяло да снимам. Снимал съм за TikTok, за Instagram и според мен сега е време и за YouTube да снимам. Но просто това е едно от хобитата да правя видео. Понеже много харесвам Roblox и реших да направя видео на него, на тази игра. И то на Survive the Killer, защото това ми е любимата игра в Roblox. Ако искате си още такива поредици, ще ви напишете долу в коментарите дали да играя някакви други игри на Roblox, дали изобщо пък да играя Roblox или да продължа с Survive the Killer, ама в същото време да качвам и други клипчета. Да, това е. Чакаме 8 секунди за да зареди нова игра, защото сега спектейтвам. Да. Той може 4 секунди направо. Така, сега 6 секунди и почваме. Между другото, моят скин, като за безплатен скин, доста ме кефи. Ще гласувам за картата с блака. Защото тя е една от най-любимите. Много я харесвам тази карта. Защото можеш да се качваш на покривът на къща. Yes, 2 гласа. Добре. Окей. Yes. Смятам да направя 2 игри за сега, като за първи клип. По-нататък ще правя по-дълги видеа. Да. И ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк, ще ви помоля. Защото аз правя тия клипове за вас, ви ми се отблагодарявате. Ако изобщо ми харесвате видеята, ви ми се отблагодарявате, като ставате лайкове. Да. За тези от вас, които не знаят какво е Survive the Killer. Survive the Killer е една Roblox игра, в която трябва да намериш 8 предмета. Това не е задължително, но е препоръчително, защото ти вдига допълнително левела. Може да се криеш така в шкафчета. И просто трябва да се пазиш, има един убиец в играта, който те гони. Той има различни видове убийци, като например Jeff the Killer, Джейсън и всякакви други, ама те тук не са наречени по този начин, как примерно Jeff the Killer не се казва Jeff the Killer. Човек, сега и как трябва да го финчирам. Не, what? Как ме фана? Добре, поне го заснех на камера, как леко го финчирах. Чакай. Да, ела тук. Дай. Не, бягай. Да. Брат, защо мене не можа ли няма да учитиш? Мале, много съм благодарен на това. Добре. Бързо, качва се. Добре, така. Вече съм горе-долу на сейф място. What? Аз тук не знаех, че мога да се кача. Човек, отначало си помислех, че ако тук се кача, ще падна. И той убиеца е точно под мене. Не, той ще дойде тук. Така, глед. Оле, хора, извинете, че така замълчах. Извинете, че така замълчах, защото буквално ви видяхте как убиецът буквално беше много на 2 метра от мен. И аз някакво седях зад стълбите.
И той не ме видя. Между другото искам да кажа също така, че като убиец изобщо не съм добър. Но горе-долу съм добър като survival играч. Ви даже видяхте. Не се хваля, не съм кой знае колко голямо про, но ставам като за 14 левел са, както съм. Добре го играя. Не, трябваше да взема радиото, то е по-голямо. Да, ми мисля, че по-тежко. Не. Човек, не искам да ходя натам, защото пак он ще изкочи от някъде и ще трябва да се караме. Ма къде са всичките? Искам да отида пред другите, ако умра. Човек и между другото, винаги имаш 3 сърца. Ако те хвани един път и ти паднеш на земята и някой те спаси, това се брои, че нали вече си спасен, това се брои, че ти е взел един от животите. И да, вече съм на трети. Олясъл, ако и тук съм мушна. Добре, ще побързаме, тук искам. Не, той ме видя. Майко милче. Между другото, в тази игра не знам защо, обаче не мога почти никак да паркуря. Пък този е някъде под мен. Той отива натам. Добре, yes! Видях, като е накъде отива. Давай. Ран. Даже мисля да взема и този балон тук. 89, а 88 от 99. Добре. Оставаме 20%. Сега ще направим втора игра. Между другото, наистина много се надявам да ви харесват клипчета, защото аз за първ път, преди години, като много малък съм снимал в YouTube, а то тогава бях като психично болен. Да. За първ път снимам в YouTube и се надявам да ми се получи добре първото видео. Сега няма как да е някакво хиперготино видео. Между другото ще гласувам за картата Will Marsh, както се произнася. Не знам много добре английски. Там където е долу с дете има 5 гласа. Искам да дигна 15 левел, за да мога да влизам в тази къща. Има едни къщи, където там могат да влизат само хора с еди какви си левели. Добре, смятам, когато играя Survive the Killer, да правя по 2 игри. Може ще видим за по-нататък, когато така казано повече съм оборудван. Оле, на тази карта колко спомени имам, човек. Тук не мога ли да вляза? Не. The killer is here. Убиецът е тук. Yes! Има жаба. Ако прави тази жаба сега? Object pick up frog. Сетих се за какво са... Да, в лобито, заради новия хелийски апдейт, има едни магиосници с едни отвари. И ти когато, примерно, вземеш така жаба, трябва да я пуснеш в отварата и изпълваш някакъв квест. Убиеца левна. И в една минала игра, така бях взел едно такова меченце и го бях сложила и тука. В това. И не знам какво ми направи. Ето даже ти трябва да намериш такива и тези зомбита. Трябва да ги намериш и да ти
И така, нали да ти изскочат. И когато ти изскочат, правиш някакви квестове. Също така, когато пукаш и тия балони, ще даде 5 чекита. Не, аз няма да игра. Ще даде 5 чекита и един нож. От тук съм взел балон Animal. Нали, за това животните ви го казах. Фрог първото, където чак да го взема, но това е убийца левно. И така, до тук смятам, нали, да приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. И да, до нови срещи. Чао!